Френската компания Manitou впечатли многобройните посетители на изложението им в Болоня с новите си предложения при телескопичните товарачи. Моделът MLT 1040 137 PS е ново и добро решение за нашите фермери, подчерта Карло Разоли, маркетинг менеджер във френската компания. Машината е с нова PowerShift трансмисия с 4-цилиндров двигател John Deere. Може с лекота да повдигне товар от 4 тона на височина 10 метра. Следващата нова машина от Manitou е MLT 960. Тя е с CVT трансмисия и може да достигне 40 км в час за много кратко време. Повдига 6 тона на 9 метра височина. И третото ново предложение на щанда на Manitou е тази машина Mustang с двигател Yanmar, предназначена за най-малките ферми, където може да бъде използвана за пренасяне на товари, за почистване. Произведена е в Съединените щати от Mustang, един от брандовете на Manitou Group. Надяваме се българските фермери да проявят интерес към новите ни предложения, защото те постоянно питат за по-големи и по-високо капацитетни машини. България е много добър пазар в областта на агросектора. Работим много добре с нашия представител Фермер 2000.